Стресът, който сушата причинява върху растенията, засяга повече от 70% от европейските площи с царевица за зърно и води до загуба на добивите до 80%. Ето защо Лимагрейн предлага Хидранео – ново решение за управление на риска от засушаване, за да помогне на фермерите да защитят своя добив при суша. Как работи Хидранео? Хидранео е комплексен подход, който обединява генетиката с основните рискови фактори чрез предварителна оценка на състоянието на локалните условия на отглеждане на културата царевица, климатични особености, вид на почвата, агрономически практики като сеидбооборот, оран, дата на сеидба и торене. В крайна сметка, идеята е да се намери решение, което да работи максимално ефективно, стъпвайки на всички променливи фактори в земеделието. За постигането на тази количествена и качествена оценка на риска, ние в Лимагрейн разработихме официален изчислителен метод, софтуер, който може да се използва по време на среща с фермера. В зависимост от получените резултати от софтуерните изчисления, се препоръчва най-подходящата за отглеждане царевица за специфичните условия на всяко едно отделно поле, като се правят конкретни препоръки на агротехническо ниво, като всичко това е с цел да се минимизира риска в максимална степен. Неразделна част от проекта Хидранео са хибридите, с които тази технология работи. Като сме се постарали тези три хибрида да бъдат в най-важните групи по ранозрелост, отглеждани в България. Към момента в група 300 разполагаме с хибрида LG30-315, в група 370-80 с един напълно нов Хидранео хибрид, царевица с име LG31-377 и в група 450-470 по ФАО с хибрида LG30-500. Новото ни предложение LG31-377 е комплексен хибрид с много интересни характеристики. Една царевица, която освен че може да предложи потенциал за добив, може да предложи наистина много висока толерантност на средни и силни по сила засушавания. Чрез конкретни препоръки, Хидранео прави така, че да използвате по най-добрия начин особеностите на вашето поле в комбинация с най-подходящите земеделски практики. Разбира се, всичко това пречупено през избора на подходящ хибрид. За да използваме един хибрид успешно, неминуемо трябва да съблюдаваме неговата ранозрелост и съответното поле, на което искаме да го поставим. Само тогава можем да си гарантираме добрите крайни резултати. В България, страна, която е част от Причерноморския басейн, част от Югоизточна Европа, това е особено важно, тъй като успявайки да избегнем рисковете от засушаване по време на цъфтеж и наливане на зърното, е от изключително значение за постигане на добрите крайни резултати. При нашите условия 50 единици ФАО в повечето случаи значително могат да понижат стреса по време на критичните фенофази при културата царевица. И основният въпрос, който стои пред всички нас, е каква е ползата от Хидранео за вас, фермерите? Хидранео помага на фермерите да защитят своя добив в условия на суша. Често вие се колебаете кога да започнете сеитбата на царевицата си, за да избегнете ранното засушаване. Хидранео прецизно оценява особеностите на вашето поле и ви дава най-доброто решение. А както всички ние знаем, сеитбата и сроковете й са едни от най-важните условия за минимизирането на риска от засушаване. Съвременното земеделие изисква промяна на мисленето. Използването на междинни култури, обосновано торене, минимизиране на обработките и множество други мероприятия. Всичко това дава сериозно предимство в борбата с засушаването и климатичния стрес. Хидранео е една иновативна програма и аз силно вярвам, че тя ще бъде в една огромна полза за вас, фермерите, при отглеждането на културата царевица.